Здравейте, приятели, днешното видео ще ви покажа как да си направите ето такова желе. Много яко. Така. Започваме. Нужните продукти са купа, нещо с което да бъркаме. Аз тук ще взема тази лъжица, брашно и веро. Нека да започваме с верото. Тук вече няма. Ще взема така. Само да сте. И бъркаме. Слагаме брашното. И бъркаме. И моето готово. Още не е. За ръцете. Така бъркаме. Така. Много яко. Може само да кажа да си го отцветите. Моето, чакайте, ето това желе. Съм го цветявала, защото ми е преди малко си го направих и сега правя пред вас. И сега се върна да ви покажа още едно със същата рецепта. Така, ето го и него, обаче той е боядисано и е по-малко. Не е баш най-хубавото, но пък е желе. Моето вече е готово. Опа, лепне. Не го хващате по-рано, защото вижте и се върна след малко, само се измия. Хайде, няма да спирам чепа. Сега пауза. Много бързо ще се помня сега. Да не хубаво филата, ама така. Бързо, защото имам ли батерия, аз не знам. Имаме 87%. Имам да снимам клип. Само да ви кажа, в никакъв шанс не слагате. Някои слагат, като им лепне, слагат сода бикарбонат. Не го слагате, хора, ще ви се развали, т.е. ще стане течно. От това хубаво желе ще ви стане едно течно. А няма да е така хубаво. Той е готов за ръцете, обаче лепи като се играе много с него. А това вече е по-свикнало, ами то почва да лепи като се играе с него, обаче това е малко по-голямо. Повече смес съм използвала. Повече веро. Sí, me quedo siempre, entonces, sí. Yes. Някой ден си правим и други желета с течно лепило.
което ще бъде съвсем скоро, може би във вторник, днес е неделя. Имате време. Неделя, 4 март 2018 година, ще да кажа 2018. И понеже това желе няма да е за мен, няма да го цветявам. Ще питам какъв цвят. Ето го и моето желе е готово. Тук има още желе. Много малко, но ще го прибавя. И ще се върна, когато правя тази кучина, защото вижте какво направих. Не знам дали се вижда. А пък и си намърсих и телефона сега. Ще се върна след малко, за да се измия и да почиста. Да. Така, приятели, оправих си бъркотията. И ето го нашето желе, което сега направихме пред вас. Ето го, това не пред вас, което направих, моето си желе. Направете го, супер лесно става. Няма човек, който да има стане. Имаме други рецепти, но няма ги правя. Да, може да направите още едно, но вместо вело да използвате шампуан, но то трябва да е определен, затова ще си правим с него клип. И да, това беше от мен. Надявам се видеото и желето да ви е харесало. Абонирайте се за канала ми и дайте лайк на видеото. До скоро!